Здравейте! Сега ще ви покажем модела на колан за обездвижване на крака, когато е необходимо да се захване дали за легло или за инвалидна количка, стол или където се прецени, когато човек е в състояние, което застрашава неговата безопасност. Как го слагаме? Минава тук лентата през кръка, с велкро лепенки затягаме. След това имаме дълъг колан, който избираме според мястото, откъде да мине, за да може да захванем самия крак. Имаме възможност да регулираме колко да се движи самия крак или да бъде стабилизиран някъде, абсолютно фиксиран, за да не може, примерно, в случая да мръдне навътре. Нали? Самия колан държи и няма как крака да отиде на където и да било. След това освобождаването е много лесно. Просто издърпвате, изваждате и отлепяте. Продуктът е направен много стабилен, много здрав и няма как по никакъв начин да бъде разкъсано или да се освободи от само себе си. Тук щракването също е много добро и няма как да поддаде по никакъв начин. За всякакви въпроси, които бихте имали, не се колебайте да се свържете с нас. Поздрави!